Иван Колев, квалификация номер 1, Пловдив Шоудаун 2019, дивизия RX. Така. Лос 20 кг. Диск 10. Ще е бил диск 20. От другата страна също 20. И 10. Така. И кутия за скачане. Сантиметра. Ани на пътеките 10 минути. Да. Дай ми знак, като си готов, а да, правилно. Така. 2, 1, старт! Така, остават 6 и 10. Пет минути. Извинявай, моля. Три и 50 остават. Едно,
2.40 остават. Колко остават? 2.35 вече. От там ако минаваш, че тук снимам. Да, ти можеш оттам да си минеш. Две минути остават. Ай, Ване! Дай, момче! Минута и 20. Хайде, момче. 40 секунди! Айде, айде, дигай 30 секунди, спринт! 3 4, айде, момче! Давай! 5 6, айде, момче! Давай, 20 секунди! 7, дай тъм си сега! Следи 3, прави си хубаво, 8 9 Тяга прави максимално. Това ще тяга 13 секунди. Пет. Четири. Три. Две. Едно. Стоп. Осем.